За трета поредна година събираме къщата от нашия град. Събираме това, което остава извън познатите туристически маршрути. Малко известно или неизвестно. Дали това не е истинския град? Включете се и вие, споделете спомени, снимки, любов. Фестивалът завършва през лятото с награди за най-интересните предложения. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Предлагайте, оценявайте в ефири по пощата, виждате адресите и телефоните. Това място през 1892 е изглеждало така. През август в града се случва нещо уникално. Извършва се първият в България полет с балон. Преди това е започнало нещо друго първо. Първото българско земеделско промишлено изложение. То събира хора от цяла България, че и от цяла Европа. Така под тепетата се озовава един прочут въздухоплавател. Французинът Южен Годар. Той идва, за да покаже балона си Ла Франс. Първото излитане от 23 полета е на 19 август. В него са Южен Годар и първият българин качил се на балон. Доктор Никола Генадиев, редактор на пловдивския вестник «Балканска зора», бъдещ министър-председател. На събитието присъстват княз Фердинанд, представители от Австро-Унгария, Италия, Сърбия, Османската империя, европейски журналисти от вестниците «Таймс», «Дейли Нюс», «Левант Хералд» и много други. Сред тях е и съвсем младата Елисавета Багряна, която възпява събитието в една поема за стария град. Балонът лети, сподирян от мощни възгласи «Ура!» и химна «Шуми Марица». Геннадиев гледа на града от високото и пише: «И първото ми впечатление беше, че градът прилича до нейде на Неапол, но не Неапол, който съм виждал с очите си, а Неапол, както преди 12 или 13 години съм виждал, един път в спектроскоп». Пътешествието е за 1-2 часа, в зависимост от благоприятствующето време. Имало е и нощни излитания, само при светение на месеца. Една майка обаче се оплаква в пловдивски вестник. «Поштръкляха ти я наши деца с тоя балон. В къщата не ни остана здрав кош». Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по tv@abv.bg, на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив.